Ще моля сега. Ти да си направиш от боклуци къща в Англия, майка си бале, та скара, виждате ли? От 3 скари една направих. Майка си бале. Сега екстеншъна ще фугирам. Този екстеншън ми се разплака душата. Коридор? Коридор екстеншън, нали, за разширение. Гущера, това съседа тук тъй, дето е ни ба мамата, разбираш ли, ма 3000 паунда дадахме за него. И пак ми заприлича на кокошарника, ма пак все пак е добре отколкото преди. Те Макдоналдс гледам на жена и Макдоналдса. Ни купувам Макдоналдс, обаче не че имаме Макдоналдс. Обаче купуваме ГМО. Люката я задахме без пари, иначе струва 300 паунда. Ходихме с степ сана да го разкачим. Имаше едно шише с вода, за днес. Няма ли празно шише? А там има? Той ми е рандом да каша като първо. И ще покажа да бъркам с него разтвор. Нали? Там е. Всичко е пари тук, ей! Ти сега от чешмата ли? И при цигарица навряхме да живи. Ти от чешмата, бе. И чешмата е пари пак. Еми да, вече за вода се плаща. Но майката цветята, виж къде е. И каза, аз не ми е ясно, защо слягам до изкуственото там. Дори го едно изкуствено бяло има. Защо не го слага, не ми е интересно? На тебе те става интересно. То е изкуствено ли е, бе? Кое до него, бе? Че не е ли истинско, бе? Това е истинско, другото. Ти? Да, ти мисля, че е истинско. Да, бе. Божур. Къде сме 24 май, бе? Бирай. Аз те разбирам от цвета, бе. Разбирай. Трябва да знаеш, трябва да си компетентен, щом си ютубър, трябва да си компетентен от всичко, момче. Еми ти нали си компетент? Ето те. Аз съм... Кралят на дрогата. Примерно, аз знам разказа за баба Йоца гледа, ама само знам, че е припулила с шмайзер на рамо. Другото няма. Бях заспал. И госпожата ни приказваше някакви как 6 см са били достатъчно за жената. Вече какво иска да каже, не знам, разбирайте. Може да сложиш цензура. Бе, какво става? Ти бялото към те фърчи. Ти за колко мислиш бял? Не мога, не знам за колко мисля. Не го мисля за нищо. Не си покажеш на приятелите. От 1 грам... Ай сега пак. Пак наркотици, пак ти макри, ще види, гледай какъв лош пример си или ще кажеш ти дете. Ще кажеш, че може да му остави накрая, ще остане тук да спак на улицата, ще отида без жена да стои, без луи гарай и не диди сега. Добре, няма кажа. Какво? Еми, не мога, нали ми даваш? Добре. Да се задрастваш. Тук сега той е фуга. От баб Иван се научи да лепе плочки, малко криво ги лепе, ама... Плочките ми показа, знаеш как ми показа? Една плочка за май залепи по средата ти на стената, така каза да се лепи плочки. И аз как да разбира? Заради сега всички плочки са накриво, нагоре, навътре, надолу, навътре. Ама има ли? Има. Добре, че майка ти не разбира. Много хубаво. Вчера майка ти идва в тъмното. Много хубаво. Бяло навсякъде, голям коридор и вика. В тъмното. Няма кушка вътре. Сега бързо, каката ще дойде. Представям се сега. Берайски си едно часъм берната. Идва с бебето. С малката сега, знаеш, ще е бебето. Идва сега. Отваря вратата. Ама, моми! Може да ми се жал, моми!
И знаеш ли колко ще се прилича? На Снежанка си ядиш жета. Само с Вяра, ако няма, тя го заеба в България. Нищо, ще ги таковаме. Бераз ги виж, запомни го този клип. Точно така ще го каже. А? Така е, да. Ако не е в началото, в накрая ще го кажа. Може да не го кажем, Жо. Как те стресирано? А ти си депресиран? Аз съм още по-зле. Направо всички сме котика, фър един от другия. Ставаме семейство, буди. Има 52 този живот. Тъй като събереш с ненормални хора, ненормален ще си. Аз гледай да паниш това семейство ти пам телефон. Не е толкова вече. Кой си бе? 300 паунда. Аде бе! Снимай ли хубаво? Ти не виждаш клиповете? Защо не изчака? Кой да чакам? Още 2 години да стане 300 паунда. И сега на колко ще продадеш? Е толкова? За 300? 150-200. За 150 ще го продадеш? 300. Втора ръка 300. Да? Втора ръка 300. Показа ли ти? 500 мисля, че струва. Чакай да оставим да ги заредят. Нашите подвижни кружки. Колко втора ръка? 300 паунда. Вечерта виж как се свети Берайски. Направо ще закачим инсталацията там. Да, бе. Може ли си пусна музика, бе? Виж на майката съм пращал такива стикерчета и майката ще какво пише. Обичам те! Я да питам, спали? Не още. Аз съм, ще пращаме магари. Малко за жените любов трябва да пише. Колко неща тук не спират. Сега съм трупал. А къде цига се къща? Това сега кучките се разваляха. Той се разваля, не се разваля. Бе. Чакай, музика ще гледаш, що не гледаш? Нищо не правя. Нищо не правя аз. Това е проблема, трябва да пушиш музика. Сега Азис тя ли да го съдят някакъв тапанар излези? Няма ли да го съдите Азис? Дето каза, стъклата ти ще протруша, че... Ма той да ни пусне тази песен, който решил, ще му разруши. Аз как струших къщата? Аз не бе някакъв хашлат съм. Как ми? Вера, я да си колкото е, аз не бям за много да телефон. Да си колкото е. Е много далече. Да си кажа, миче. И се обесих сега в чак. Не да спиш. Тебе. Аз се фугирам на рест. Мисля, не е така баша, но толкова знам аз. Знаеш, просто е... Работа, която съдим да. Колко години го правиш ти? Николко. За преди път го правя. Ще продължа. Няма да знам. И тук ядахме масяни за бърди. Абе... Какво? Къде въпрос ти дадеш? Не, това нещо е въпрос, не? Колко поруча? Да, бе. Само ще отговаряш? Само ще отговаряш? Баранки ме гостовърса между камерите, пичи много ме страняваш. Майката ти ще дам да си играе с тази кукла. Каква кукла, бе? На клипа. Да си клипа на 30 гледа този клип. Не съм, бе. Аз съм депресиран, ти нормално е. Да Господа пази, ако съм пак някаква вече, ще се питам дали ще ти... Ама ни ще гледам да защитаваме, да тогава да няма проблем. Като защитаваме от вечето. Стъпата ти ще протушан, как да до всяка зеро? Като ни чуеш, дай на доктор. Тук съм между камерите, какво да ти? Като терминатор.
Що ще нарушите са? Какъв температур и как е застанал? Как да застана? Ай, кажи ми как се подият. Как се подият? Тук майката ми че е лесно. Какво направи? Фугировка. Еми ти си не сък заед ти. Сега аз съм много разтъмен висок. Той багажите е малко, но аз разлика. Не знам, аз съм виждал. Как? Уре всичко? Уре ли? Аз знам, че в магарите само бяга и върви. Как бяга? Кой не бяга? Магарито дърпа. Даде, то същата работа. Носи за работа, кой не бяга? Кой не е за бягане? Ком. Кой бе ком? Ко? Пак ти си гладен, бе, или? Не бе, кой така? Ком викам? Нали каза сега, бе, кой каза? Сладко ли се е? Има нещо в на шкаф, той се изпразни. Кой шкаф? Само вести, винаги за вести писата остават. Е пак вести. Ко ти вести? Всичко се изярзва, но вести писата остават. Ко ти? Ето ти. Ко ти? Фирмата. Каква фирма? За войници. Ти войник ли си, или? Да му убият. Еми тогава какъв се те войници, бе? Нали си тази да работихме за правителство? Майката беше... Филей! Супервайзър! Ко ти? Супермен. Нещо подобно. Се мъчеше да бъде. Като Супермен. Да. Да. Сега иска да я направя синеровка. Ко ти? Като сеньорита, бе. На испански сеньорита, знаеш какво означава? Такова, жена не е ли? Нещо такова не е ли? Аз къде знам, бе, аз испански науча. Нали учиш, бе? Кога, бе? Аз никога не съм го учил, бе. Как, бе, нали по-добре учиш испански? Не, училището поръча да ме учи, аз не учих. Чакай. Так че е друго. Ама още се пробва. Еми не, аз спрях да пробвам. И те спрях да пробват. Няма такова, да разбраха поне. Да. Ама защо испански е езика на любовта, бич? Сега. Кажи ми, какво се ме интересува. Нали френския беше там? Френския ще ти кажа какъв езика на друг път. Сега не може ли, бе? Вика, че Англия, нали педалска държава, ама Франция си е номер едно. Два. Qu'est-ce qui tu fais? Où est-ce qui tu? Qu'est-ce qui tu fais? Où est-ce qui tu? Comment tu t'appelles? Monsieur, tu m'appelles? Как педалски звучи? Мога да направя французин, искаш ли? Не го прави французи. Не искаш ли? Испанец искаш ли? Не. Руснак ли? Не. Абе, момче, Англия управлява цяла държава. Не е ли целият свят? Не. А кой управлява целият свят? Кой управлява целият свят? Никой. Слънцето. Кой е слънце? Слънце. Ако няма слънце, няма живот. Еми, ето си го казах. А българите, тапанарите си махат неба. Да. Те ще го ядат. Ще го ядат. Еми, ще стане евро. То ще стане, ама... Ама какво? Аз ти го казвам. Ще бъде нещастни. Евро? Какво не харесваш еврото ли? Една държава, като загубили паричната единица, това означава, че на времето баба Йоца на празния преплувала Дунава. Дъмна? Не. Този дето са били за... Българи, дето са били за свободата си. Кой е това? Левски ли? Левски, бе! Бенковски... Любен Каравелов беше, бе. Любен Панайотов беше. И ти не беше ли един от тях? Аз бе? Да, бе. Как бе, аз не бях виден, бе. Абе... Какво мислиш за това, че... затвор в Америка са съдили самия затвор, хората в затвора са съдили самия затвор, защото не може да излязат вънка и да видят слънцето. Какво мислиш за това? Бати затворите. И са спечелили. Делото ли? Да. И сега са навънка свобода. Еми не знам какво са. Баш да свърза, защото аз сега скам там затвора да края. Той е заради нали, слънцето и луната, уж там някакви глупости. Слънцето е бил закрит от луната, кръгче, нали? И като пълнолуние.
Не пълнолуние, а слънцето било закрито от луната, целия. И, нали, не са им дали да видят това нещо. Защото това нещо е ставало всеки 200 години или 50 години. Искат гледка, значи. Да. Мама им да има. Искат да го гледат. Как слънцето е закрито от луната, да? Ти да преди затвор. Какво затворя ти нещо, да? Какво? Какво затворя? Не знам. Затвор за затворници. Че те имат права. Ма затворника не трябва да ги права, Имат, да. Учат ги, като излязат от затвора, да са като хората. Учат ги да имат за багери, за такива неща. В самия затвор има електронно такова. Играеш като истинско, направено и багер той, но сякаш караш и ти като багер. Аз сега да искам да ходя на самообучение на багер, трябва да платя курсове, значи по-добре вляза в панделата, да натруша някой камбаната и там да ме обучават и ще изляза багерист. С обучение. Ще изляза багерист втора степен, ще вземам 300 паунда на час. На ден. Ще вземам 300 паунда. Сега какво правя, като съм свободен? Духачко. Ма те вибирай. Така е. Ами, дама стоиш в затвора, без нищо, имаш компютър даже. Дават ти компютър, нали, ама само едно нещо му влизаш и забравя какво беше. Не можеш цял ден, 1 час имаш. Ами ако ме накарат аз да избирам, познай кой сайт ще избира. Еми не те карат, то мисля, че може да си говориш на него само. Ама не, примерно ако излезе такъв закон, примерно можеш да избереш само един сайт, който можеш да ползваш. Изпиват! Учителите да ме изпиват. Еми, то мисля, че само на нея мога да говориш с роднини. Това май беше. Но не помня, клипа. Мисля, че само това беше. 1 час имаш и да говориш с роднини по този компютър. Не си голям, с роднини само с майка ще поканим с тебе. Че да, било много силен, нали, много защитен. Всичко е било с техника, затвора. Управляване. Ако се знае хакер ще го разби. Да. Нали пак е имал хора да го... Управляват. Да го гледат на какво е. Не допускат само техниката. Да. Но има, нали всичко е техника, вратата всичко. Отваря се, затваря се с техника, с пръстови отпечатъци, с такива неща. Има въпрос за някъде как да се направят, само да покажа. Ти какво правиш, бе? Цял ден нищо не правиш. Това пар ма хвърлям в момента. Ти не селен пръстилец. Сега ще разбука си. За този канал какво ли няма да направи? Ти видя ли вчера? Смеях ти го гледа. Какво? Някакви ютубъри, каналчета, Така. играят игри, такива бойни трудни и излизат на улицата, Така. изкачат върху хората, да ги бият. Така. И той единия снима среща са. Така. Първо както излиза ония от магазина и ония влиза, някакъв влиза и ония скача баам! И ония го снима, правят и си бягат. Той казвам влезе на кото. И друго? Това ли? Не, после филма после с някакъв Филм ли? филм. И после някакъв с рокличка, този филм гледай, ние сме умрели още. И после с някакъв с рокличка, само вчера го пуснаме така. Той като ти го дава барака става късно човек. Сега поне доста време няма да ходим там. Малко ще живеем като хората вкъщи. Купуваш в етажа къщи и ти ще живееш на двора. Само ми смайки не го направи. Трябва, да. Или даже може да сложим такова. Подмънчи. Аспират. Не, няма става. Airfryer. Кукмейка. Като airfryer кукмейка, прави всичко. Да. Няма смисъл. Кукмейка. Да. Обаче мен вика, че много скъпи. Ами ще купите, вие сте, нали, богати. Един такова слабото място се ни бърка в... Кабелници ли пречат? И ми пречета, но трябва да ги махам в убриш ли Коп? Фугировки неща. Ти там горе, защо фугираш? Той никой не го гледа там горе. Ма трябва да се фугира точките, брат, той няма че да го гледа, не го гледа. И защо трябва? Аз не разбрах. Защото така става довършени. Така ли ги става?
Какво мислиш, Еле? Човек е бил пристрастен към дрога и алкохол, е помислил да се промени и е почнал да тича цяла Африка. Отдолу нагоре. Какво мислиш за ти? Но той човек от Африка ли е бил? Не знам какъв е, не е от Африка, ама бил е, нали, пристрастен към наркотиците и... Се отказал ли? Наркотици? И за да се откаже, нали, вика, аз искам да се променя, да не съм пристрастен тюни, е почнал да тича целия континент Африка. Че да беше дошъл при мен, аз ще да откажа пак. Шеше ли? Моите теории. И го е минал за 1 година. Африка ли? Да, Пеша? да. Да. Тичане, с тичане. Да. На колко печеш? Около маратона е правил на ден. Маратон? Един маратон как му го измериш? Не маратон. Колко е един маратон? Километър ли е? 10 км, не. Що са малко, аз минавам 50. Ама, Значи аз Африка минавам за една финка. да, ама ти без да спираш ли? Ти не знам дали ще можеш. Без да спираш, бе. Еми не знам как го е Без направил. да пиш, без да се реш, без да пиш вода. Еми човека е повръщал до пътя и пак е бягал. Айде, това е нещо. Мога без една година да бях до Белески. Да, Трябва да спиш, нали? да, не знам как го е правил. Сигурно е спал някъде. Не, един наркоман, не така, един наркоман в рамка. Спа на една беседка, пак съм на улицата. Не знам как се става, си съм много сърчил. И кой отвлякахте те? Не го вляках, спа се на една беседка, дъжд вали и аз съм заспал в един чувал. Той моят чувал е на минус... На минус колко град, на минус 10 градуса издържа, той беше плюс, нали? Седиш там и влизаш. Не знам, даже косми на ръцето. Ти нямаш косми. Да, на ушите. Я да видим. На ушите имам. Я да видим. Чай, не, я да видим дали ще падне. Кой? Той нещо. Кой ще падне? Седни. Аз съм го правил, как ще падне, бе, раз. Трябва да довършим поне фотировката и после Още ли ти трябва, бе? От ти бялото. Бе, раз, не така казваш, били ми. Съканджарудо. Що? Защото си правил преди, нали? Не съм правил. И как да не се? Виждал съм като правил. Българската кабака, айде няма кой да я забрани. Че? Ти имал ли си? Иска да имам. Майка ти ще да не купя, ама... Никога не е късно иде. Както да е. Не знам какъв мерак имах на гайда. Гледах кози, обаче има голям мерак на гайда, човек. Не знам защо. Обаче той не може да свиря. Купих си кавал. И можеш ли кавал? А? На кавал можеш? А на гайда? Не, иска да се науча. Не е късно. И заради иска да видя той за мал гайдата. Човек имаше задух. Научи ли се от... Що не се научи от него, бе? А? Никай един път ходи, как стане? Ел си за втори. А? Ел си за втори път. Не. Той като отидох, той почина. Баха му майката някой ще кой да го гледа. Така е. И Берайски тая като надут в тъс стаята с гайда, човек. Бати звука. Какъв е това? Гайдата. Ага. Като надуда с гайда, бам са мамата, човек. То всички гайди еднакво се звучат, нали? Той беше оригинално, че той е просто самук от природата дадено. Сеща се, Берайски, не е направено, не е обучаван този човек. Да. Не разбираш ли, ма? Учиш се. А? Не. Не бе, това се от природата, да, не, сега примерно, Дарбър. закончиш за там да компютъриш нещо, сеща се да правиш нещо, да вкарваш и изкарваш. Да. Учиш, колко години виж, Да. а това ти е дадено от Господа. Както се шумерува, просто, обаче има глас. Печели милиони. Сеща се. Имаш ли глас, или? Аз ли, бе? Я пей нещо. Горда стара планина, горде Дунава сине. Какво беше? Айде. Горде Дунава сине.
Бре, тя го изкара да спее. Аз забай.